един ден бях болен. Седа в нас и там отивам до аптеката, дай ми някакъв сироп за кашица си взех. Взимам сироп за кашица, както съм супер отпаднал. Пия там една-две лъжици или колко трябваше. Изведнъж, бам, супер сила. Отивам в залата, тренираме бати силата. Връщам се в нас, поглеждам, какво имам този сироп? Той пълен с ефедрин, разбираш? И това ти го дават така без рецепта. Всеки, който си отиде, ти му го дават. Отиди и си купи сиропа. В България няма как да се успее без такива видеа. Всеки гледа простоти. И ако продължиш да качваш само информационни видеа, ти няма да стигнеш до никъде. Бе, не го слушай този. Хората наистина ще си казват, че не си натурален. Не си заслужава такъв кликбейт. В това видео ще направим един експеримент, който не препоръчвам поради простата причина, че е безсмислен. Аз го правя за контент, така че не е вредно, но както казах, е напълно безсмислено да приемем сироп за кашица, за да си набавим ефедрин. Преди да продължим с тренировката, няма как да не кажа няколко думи за ефедрина, като сигурно голяма част от вас може би за първ път го чувате. Тъй какво е ефедрина? Това е много силен стимулант, който стимулира нервната система, а в медицината се използва като лекарство. При медицината се предписва при бронхит и астма, например, и това съответно обяснява факта защо е в сироп за кашица. Хората, които забавят, го използват освен за повече енергия в залата, а и за горение на мазнини. Но разбира се, това няма как да стане, ако вече не сме в калориен дефицит и ако не тренираме здраво, разбира се. Възможно е положителна допинг проба, ако един ден преди състезание сме пили от съответния сироп. Ако употребяваме чист ефедрин, разбира се, тогава ще е 100% положителна. В повечето страни е нелегално да се продава, но в България се. Има и странични ефекти, които трябва да се прочитат преди да се употребява. Еуфорията идва от половин до 1 час след като сме го приели през устата, а ако случайно го инжектираме, ще дойде една идея по-късно, но пък ефектът ще продължи повече, като в първия вариант е от 2 до 3 часа, а във втория, както казах, инжектирането ще е малко повече. Ще имате два въпроса и първият: защо по дяволите с тениска на Валенсия, а не на Барселона? Спокойно, просто тази тениска ми е от Испания и ми напомня за Испания, не разбира се за Валенсия като отбор. А втория въпрос ще е: защо с различна прическа тук и после на тренировката? Ами понеже тренирах сутринта, трябваше да отворя фитнеса и съответно нямах време да снимам тази част. Взех 2 лъжички от дадения сироп и нека да видим как ще се представим в залата. Вече съм в фитнеса, като набързо ще ви кажа моята тренировка. Започвам с клек, след малко ще видите как загрявам. След това имам лежанка, военна преса или по някой път правя разгъване за рамо и след това продължавам с по едно упражнение за бицепс и трицепс. Като принципно аз не правя тази тренировка за ръце, ами това ми се води деня, в който правя ръце. Нека започнем и ще видим как ще се представя след това сиропче.
Ако трябва да съм честен, стана доста добра тренировка, но като имаме в предвид, че аз много рядко пия кафе преди тренировка, така че може би ако бях пил едно кафе, даже си мисля, че би ме хванало повече отколкото това. И другото, което трябва да имаме в предвид, че това е доста голяма игра на мозъка. Ако примерно някой ви даде една вода и каже, че в нея примерно има ефедрин, който ще ви дигне супер много за тренировка, вие почвате тренировката с тази нагласа и то съответно се получава това, защото мозъка мисли по този начин, а реално в водата няма ефедрин. Така че може би най-добрият съвет е естествено да не се разчита на някакви такива глупости, ами да се работи върху психиката. И да стана наистина доста добра тренировка. Мисля, че това ми е почти рекорд, поне без колан. За клека лежанката мина доста добре, военната мина доста добре. Пък останалите упражнения за ръце не съм ги снимам по простата причина, че наскоро направо последният клип ми беше именно за ръце, така че сметнах, че няма смисъл. Един съвет като за края на клипа: работете върху психиката, върху вашата нагласа за тренировка и разбира се, трябва да се развие един навик. Мисля, че това е много по-важно, отколкото да се разчита на някакви такива пре-воркаути, други такива глупости. Така че да, надявам се да ти харесало видеото, абонирай се и ще се видим в следващото.